Si possono avvicinare le patosse. Tieniamo tutto. Cioè, oppressivo da stare. Oh, vale. Mi prati podava qua po calu. Poi. Da è ostedin. Non si accade. Ah, je. Zalak. Što bi bom ti malo se naložio? Dikli mi skrivi posle klipali? Ah, super, glej, glej. Pa to su tako. Где после сейчас другое Cueve. La cueve. Hemos putela, ¿quiere gospodele? ¿Ah? Jam ci imamo gospodele. Ja. Ich bin
Bitte oder Bolle? Jaha. Olha, tá com agulhão. Vai lá. Ecco che sono ciupile. Ну только каким станешь има. Глядя, как се разделили между пластовете. Ne ostane. Това е сигурно на каменните хора, едно време с пивката е било там. Навеса виж. Мали. Много. Много ли си гладно? Прекрасно, че давам те китички. При него е добата, няма проблеми, той е тия, ама никак не взема. Що? Знаеш колко? Не, не, по-добре не да и аз тучи, да има. Ей, камион хвана гледаш от тунела. Стигнаме ли голени, бе? Още 4 минути. А там пише Аптенал, бе? Аптенал, а тук пише. Айде, вече в тунела. Вече в тунела. На Бургаската гара. А? Не там от Бургаската. Айде, влезла. И се виж отражението. В момента отражението. Да, го знам къде. След Залцбург. Само отражението се вижда в тунел. Много странно. Болнична стая. Не. Да? Ага. Давид, у, ке, ей, скро, изгледа от тунела и много скоро се наводят. Само преминават. Не гучи, даже някакъв си гучи. Я. Е, това за пейзаж е много готин. И ето ги полета. О, далеч.
na Goling. Nové Léčko. Hello. Bis später. Ti ho vaccinato tutto. Bonjour.